знаеш съм аз. За следващата станция е Люлин, макар че съм от Младост. Добре, за теб номинацията ще се казва специално следващата станция Младост. Мерси много. Еми, де да знам, брат. Щупих 2-3 седалки на Славия. Там, където Веско е правил други работи на комплекс Славия. Ми със Асен Данков се избихме днес, защото той каза, че съм славянин. Не. За Коледа ли? Униформеното прасе. Не, само бухалки, боксови и такива работи. ЦСКА. Моят приятел Риеца да дойде. Ти на кой ще викаш Риец, бе? Риец, бе? Кой ще викаш Риец, ти, бе? Не, че съм. Да, ама съм много прост. Щупих една вилица на две. Да, на Неди, дедака. Неди, аз мога съм от Кресна, ама ти си от Карнобат и от тук. Кецки на кост. Полушъртка на Рио. Шамар. Е тази черта. Нищо не знам. Не ги знам въобще какви са. Надявам се да не ме бият много. Не се бийте, защото е много лошо.